това обединение търси подкрепа не от десни, не от леви. Търси от почтенните хора в България. Защото от тази корупционна схема, тая държавна корупция, това олигархично управление, това, как да го кажа, проевразийско управление, може вече да го кажем, защото то е ясно, че е такова. Всички а, характеристики на проевразийско управление има. А, това нещо пречи като почнем първо на средния и дребния бизнес, там има и всякакви хора, издесни и слеви възгледи. Пречи на хората, които искат да чуят истината за процесите. Няма обективна журналистика, няма свободна преса. Малко са места, където човек може да каже нещо и то да бъде излъчено в ефир. След това, какво да говорим за корупцията? Какво да говорим за върховенството на закона? Значи всички тези неща ние бяха изговорени. Но най-важното, е най-важното, е основната линия по която че в момента разделението от българското общество, за съжаление, въпросът дали да предпотвърждаваме своето позиция и членство в Европейския съюз и си НАТО, или все повече и повече да завиваме към евразийството. Това е един вододел. Този вододел разделя и леви и десни. Защото има и дни, които са от едната страна леви и десни, има и други леви и десни, които са от другата страна. В тези тук дни след изказването, аз не мога вече да го наричам пример, защото за да кажеш пример към един човек, то не е само да посочиш кой е длъжността, то да дадеш уважение, аз не мога, аз му кажа Бойко. Позицията на Бойко. Тази позиция зачеркна за подкрепата за, на, на, на Англия за случая Скрипа. Тя зачеркна 30 години надежди в България. Две неща се случиха безусловно успешни през тези 30 години. Едното беше членството в Европейския съюз, другото беше членството в НАТО. Да, и смисъл, защо се случи така, защото вие, нека припомним, бяхте депутат. Да, аз бях гражданска квота. И на от причините, и от причините, защото ясно, изкушението да бъдеш народен представител, когато ти предложат, все пак предложиха го хора, които спряха тогава Белени към онова време, хора, които уж разрешиха в търсени на нефти газ в Черноморе. Сега виждаме обаче отново този стар голям шлем, сега отново възкръсва по друг начин. И след това когато са видя, и аз когато го почувствах, че в крайна сметка това не е нито дясна, нито европейска партия, както пише в абревиатура. Това е една партия, която защитава олигархичното стукво в България. Това е стабилното в, Бълг... в главата на Бойко. Да запази стуквото. А отделя България от нейния про европейски и пронатовски курс. Показват го статистическите данни, не някой друг. Така че пред това положение аз не може... Моя ценностен избор беше на друго место. Аз смятам, че винаги човек трябва да гони ценностния си избор. Може да попадне в една обстановка. Ако той държи на ценностния избор и тя не отговаря, той трябва да напусне, както аз направих. Тоест, и трябва а... да кажа, че ето групата на за натиск, която тогава създадахме. Да, Петър Сол, Мартин, Мартин Димитров, Димитров, Петър да. Славов, аз. Днеска всичките бяхме на учредяването на Демократична България, на това обединение. Да. Тоест, а... Така, стана ясно на нашите зрители, това е главното обвинение, нали? нито ляво, нито дясно. Много хора в коментаторските анализаторски така, среди, близки до Герб или не, най-вече близки до Герб, коментират, че все пак. Мястото на политиката е най-важно, мястото на разделението ляво-дясно е по-важно от ценностното ами, разделение ли, аз запад, аз запад съм изток. Да, понеже съм така мухикан от много uh, години, съм последните мухикани на, може би, онова демократично време, когато е било в началото, около 10 ноември, тогава, знаете ли, меч тогава в митингите никой не питаше ти деселни си или ляфли си. Всички ти искаха, Бях против комунистическата държава, бях против комунистическия строй, бях против тоталитарното управление, бях против държавна сигурност, бяха за Европа, бяха за света. Значи тогава на тези митинги, които събираха милиони, никой не е казал, ама ти си дясен, аз съм ляв. А да, то той имаше уже... и много леви. Ама имаше много леви, ама как имаше и цяла социал-демократическа партия. Трябва да ви кажа, че момента е точно същия. Този момент е поставен под въпрос нашият изконен ценностен избор. Къде да бъде България? Това е човекът, той с Бойко е човекът, който успешно претворява планът Сидиров. Той е изпълнител на планът Сидеров. Планът Сидиров означава планът на Путин. Планът за отцепване на България от, от нейния исторически избор.